ще играем криеница в Майнкрафт. До сега всеки път сме играли криеница в реалния живот. В вила на морето, в огромен хипермаркет и в луксозна къща. Днес това се променя. Забравяме реалността и ще се потопим във виртуалния свят на Майнкрафт. И като заговорихме за потапяне в различни светове, Горещо ви препоръчваме да си поръчате книгата "Земята на приказките", заклинанието на нашите приятели от издателство Рива. в нея най-популярните класически приказки се оказва, че не са приключили. И отново оживяват в една алтернативна вселена. Червената шапчица има свое царство, златокоска е беглец, а пепеляшка чака дете. Земята на приказките, заклинанието е вълнуващо приключение, изпълнено с магия, много смях и завладяващи моменти. Потопете се още сега във вълшебния свят, заедно с близнаците Алекс и Конър, като си поръчате книгата още сега. Първите 200 души, които поръчат с нашия специален промокод LENT на Анди, ще получат 15% отстъпка. Линк поставяме долу в описанието, а сега обратно към света на Майнкрафт и криеницата. Участниците отново ще сме аз, брат ми Дани и приятелят ми Крис. Правилата са както винаги: 3 минути броене, 10 минути търсене и ще играем 3 рунда, като се редуваме всеки от нас да търси другите двама. Ако откриеш някой, печелиш точка, ако останеш неоткрит, също печелиш точка. Криеницата днес ще се проведе в Майнкрафт света на PewDiePie. Единственото по-специално правило е, че нямаме право да чупим блокчета или да слагаме нови. С други думи, нямаме право да променяме терена на картата. И разбира се, трябва да се крием само в границите на света на PewDiePie. Ако искате да продължаваме с тази поредица, може да оставите по един лайк на видеото. Ако този клип събере 40 000 лайка, отново ще направим игра на криеница. За да не пропуснете най-мащабните и откачени видеа в българския YouTube, абонирайте се още сега за канала. И задължително си включете камбанката. И разбира се, ако сте фенове на канала, може още сега да отидете в магазина ни в Sunday Habit и да си поръчате нещо готино от нашия мърч. Имаме супер готини дизайни тениски, като например Страшен си, Да не ти дреме и още много. Също така брутално яките ни свичери, всякакви аксесуари и разбира се, трите ни книги "Да си дете е яко", "Наръчник за фантастични забавления", част 1 и част 2. И хайде да се крием! Леле, за малко да забравим, новия гейминг канал на Studio Queens, Queens Game Zone, е вече факт. първото видео ще бъде качено от този понеделник и в него ще се превърна в дракон в Fortnite. Още сега отидете да се абонирате за канала, където ще откриете и премиерата за новия клип. Служете си напомняне и в понеделник точно от 5 часа ще го гледаме заедно. И така, приятели, както виждате, в момента сме в Майнкрафт света на PewDiePie, а сега Дани ще брои първия рунд. Аре, Дани, забивай се тук до тази свиня. Аре, тук това е мястото за броене до зурлата на свинята. Ето. Айде, аз ти... Заминай да броиш. И таймера му давам старт. 3 минути почват да текат. Аре, крийте се, защото идвам да ви намеря. Криеме се. Колко? 3 минути ли? 3 минути. Еми да бе, света на PewDiePie си е интересен, така че го разгледайте. Въпреки че аз мисля, че ви намеря за 5 минути и 2. Аз къде се забих, бе, ужас. Айде да видим къде ще се скрият. Нямам представа, аз наистина. Е, така само докато си говорим и вече са минали 40 секунди. Мале, аз нямам представа, между другото, това много тъжно. Наистина не знам къде се скрия. Ужас. В момента с Кристи. Къде се? О, ложе! Човек, извиняй, аз... Анди! Да? Тук мога ли да застана тук, защото аз не мога да помръдна. Чувам, че вали. Още по-яко. Я видим Крис Кейси. Аз не мога мръдна от тук. Сега ще стане още по-трудна криеницата. Тук мога ли да застана? Според мен не Още мога. е трудно да ги открия на дъжд, хора. Не, спри дъжда, че лагва, наистина. Добре, спирам го. Мара, аз намерих год място, хора, год място. Добре, Анди, моето място сега зачита ли си? Остава минута и половина, хора. Сигурно се зачита, брат, да знам. Зачита се. Айде, аз тук оставам. Сигурно се е скрил някъде по границата на света точно. Тук си оставам и това е. Няма на къде да се ходи. Остава точно една минута. Вие готови ли сте? Абсолютно. Анди, ти готов ли си? Готов съм. Аре, няма да губим повече време, направо тръгвам да ви търся. Ми давай. Нагласил на 10 минути.
И старт! Така. Аре, обръщаме се! Мен тук между другото някакъв скелет ме прави 360 и се опитва ме оцели, брат. Това е добър жокер, между другото сега сигурно се издаде мястото и ще открия. Добре, аре хора. Тръгваме. Я да видим, първо проверявам Икеа кулата. Няма никой. Аз тук ще си похапна малко. Аз Дани не го виждам къде е. Я така да погледнем. Я... Хора, аз отивам към... О! Маля за малко да падна. Къде си? Аз не те виждам. Какво се случи? Май Анди се взриви. Не, оцелях! Ха-ха! Един крипър дойде да ме отрепа, Добре, обаче аз взривих си скелета чудовище. до мене. Виж тия чудовища, да само се чува, бе. Абе, вие сте при кюфтето ли, бе? Не! Откриха ме! Бягам! Бягай, бягай! Бягай! Ма аз те виждам къде си, бе! Той Дани мога ти види, не тага скри се, бе! Не се притеснява, аз съм всичко притеснява. Анди е някъде При кюфтето. Къде си? Брат, защо съм Не! Уби го зомби! Уби ме зомби, бе, Мале! Минаха вече 2 минути, остават 8 минути, хора. О! Открихте! В недър портала си! Не, открили го! Анди! Видяхте, ама не мога да отворя вратата, излез. Анди бе намерен, оставам аз. Дай ти наш, аз какво направих? Кво? Дани, аз минах е така и прескочих недър портала така. Интересно. Ма аз те видях, бе. Анди, разкарай се от мене, бе! Гледай го то! Значи ще ме издадеш, разкарай се! Къде сте? Къде сте? Къде е Анди? Значи ще ме издадеш, аз не случайно се крия сам, а не с тебе, бе! Разкарай се от тука! Ето, Саш. споко, махам се. Къде е Анди, хора? Къде е Анди? Телепортвай се до Дани и се разкарвай, какво тука ме издаваш само? Къде е Анди? Добре, махам се. О! Ето го Анди, значи той дойде от тука някъде. Така че сега ще откриеме Криси. Спри дъжда само, спри дъжда. Добре. Брат, от всякъде някакви зомбита, братле. Добре, бе, къде си? Криси. Не знам. Си в не... Абе, ти да не си в фонтана, бе. Не знам. Това е доста добра идея. Значи, Андрей, сериозно не искам да ме издаваш, защото това е малумно. Я да видиме. Може би съм в фонтана и съм се удавил вече. Може би съм на дъното. Без кислород Ще умрял. открия, бе. Абе, сега ще те открия аз тебе. Я да видим, аз ви казвам, хора, Криси някъде в фонтана, нещо се е скрил във водата този човек, според мен. Сега ще го намериме, Криси. Охо, колко време ти остава? 4 минути и 15 секунди. Криси, ти да не си се маскирал като крава. Между другото си го мислех. Мислех си го дали ако се завръмеш до кравите ще се получи, ама те се мърдат. Къде си, Криси? Не знам каква представа. В смисъл, аз имам представа къде съм, да, но в смисъл няма ти кажа. Ето ставаше и ти нямаш представа къде си, брат. Хора. Чакайте сега, може би някъде в кифтето да не Не се е забил. Пак падна. Не! What? Открихме го! Стига, не! Между другото, хора, аз паднах тука без да искам, изнъж се обърнах и го гледам. Крис е клекнал тука и седи, брат. Между другото, и аз паднах без да искам тук. Даже не знам как да изляза. И аз не знам, затова останах вътре. Ето, излизам. Добре, аре, Криси, махай се. отиди да броиш там. Обръщай се с гръб. Обръщам се с гръб, клякаме тук въгъла.
Така. Айде. Само да пусна таймера. Вижте го Криси, все едно се опитва да тук да ходи до туалетна. Ето се, това е моят ъгъл. Я се обръщай, бе! Дай, служи му едно дърт блокче отдолу и ще изгледа се едно ака, брат. 3, 2, 1. Ти имате 3 минути. Тръгваме! Дани, да се крием! Дани, имам някаква идея, може би. Брат, всеки да се крие сам, защото така ще ни намери. Аз се да и гледам ъгъла. Абе, тука мога да се скрия? Не. Хора, вижте каква идея ми хрумна. Дали ще проработи? Хора, вижте аз... Майко ми е това моето. Вижте моя ъгъл колко е красив. Абе, Много красив ъгъл. хора, това не е ли добро място? Yes! Тук ще ме види Криси веднага, махна се от тука. Давя се! Гледайте докато свърши таймера да не сте умряли. Не! Умрях! Хора, аз се отдавих докато се опитвал се скрия, брат. Аз се бия с паяк, брат! Вие къде се криете, бе, хора? По някакви опасни места, брат. Много опасни, вие няма оцелеете докато... Тук няма как да се скрия. Вие няма оцелеете докато почне да Колко търся. време остава? Минало е минута и 25 секунди. Аз няма да се скрия никъде. Yes. Еми, давай. Минута и половина остава. Хора, аз имам много яка идея. Гледайте какво ще направя, хора. Какво е? Идваме и тук, приятели, и сега ще взема ето този пич. Какво взимате, бе? Какво? Паяците ли помощ търсиш, Анди? Или от зомбитата? Анди! 1 минута ви остава. О, не! Мале, какви с тия зомбита, бе, брат? Насякъде, лад, аз не мога да се скрия, аз се боря за живота си. Имате 40 секунди. Стига съм скрил никъде, брат. Верно ли? Да. Хрумна ми една идея. Мале, да не се сетят за това място. Дай, какво правиш тук, бе, брат? Да остави ме, бе! Сте. Дай, какво правиш тук, бе? Имате 20 секунди. Абе, чакай малко. Като свърши таймера, директно се обръщам. И тръгвам. Добре. 10 секунди. Не! Анди, какво правиш, бе, брат? Като някакви пълните идиоти, брат. Времето изтече. На едно място ли сте? Да. Не, бе, брат, какво направим, бе, брат? Ние създай се крием по-братски. Къде мога да се скрият и двамата? Хора, гледайте. Къде мога да се Мега скрият? идиоти. Аз между другото мога да го виждам Криси. Да, бе, я. Как ще ме виждате, бе? Ето го! Ето го! Виждам го! Къде ме гледате, бе? Хора, ето го, Криси! Сте се заврели в тука в... Той е Фонтана некъде. са си на шведската статуя. Виждам те. О, аз разбрах как Дани гледа Криси. Къде ме гледате, бе, хора? Малко е трудно, ама като си го нагласиш веднъж. Тука какво има? О, не, тука има зомбита, крипъри и всеки изроди. Ама тия зомбита ще ме убият, бе. Да, бе, и ние двам си спасихме животите. Аз убих 2 паяка и 3 скелета, брат, и 5 крипъри гръмнаха и убиха всичко живо. Къде сте, бе? Сте под къщата некъде. И то ще ме убият, бе. Мене ще ме убият! Къде са се скрили, бе, хора? Виждам те, аз съм в Икеа кулата. Как ме виждате? Аз съм на фонтанчето. Какво? Вие нещо се шегувате с мен жестоко, май. Мале, много е напрегнато, човек. Вие нещо тук само ме баламосвате, въобще не съм близо до вас, сигурно. О, не, минали са 3 минути почти. Остават ти още 7, брат. Добре, моля сте се завряли вътре в това, тук има изключително много зомбита, в смисъл... Я вие. О, леле, зомбита. Добре, ще отида ето до тук да видя какво става. Що ме виждате, значи трябва да сте някъде на високо, не мое. Еми да.
Ние си имаме наблюдателница, братле. Как ме виждате, бе? Аз напълно... Нямам представа къде сте в момента. Наистина, обиколих навсякъде и не мога ви намеря. Нали нямало места за криене, бе, Криси? Бате, виж го, Криси в момента отива зад коня. Бате, леле, колко е смешно така да го гледаш. Така, сега ще се кача нагоре и ще погледна отгоре някъде. Гледай! Криси, виждаме те, не е нужно да ни казваш. Да, бе. Леле, то Криската няма никакъв шанс, хора. Къде Ето може защо да се... излезе от водата, хора, и сега се чуди като някакъв топан обикаля там около фонтана. Моля. Виж, Криси. А знаеш ли кое е най-смешното, брат? Че сме се скрили двамата и пак не мога ни намериш, че сме на едно и също място. Гледай го как тъпо обикаля статуята на шведския рицар. 2 минути и половина остават. Ето, хора, виждам го точно около... Аз в момента наистина се лутам и нямам никаква идея. Братле, най-смешното е, че просто ние буквално все едно гледаме някакво филмче как Криси нищо не мога да направи. Добре да не сте на покрива на тая къща, бе. Не знам. Ето го, отида към японската къщи. Намерих ви! Под къщата сте! Не! Намерих ви! Не! Откри ни! Намерих ви! Yes! Ето ви! Не. Да, и то се вижда страшно много, бе, брат. Дани, ние сме много тъпи, бе, брат, виж. Маля, верно се вижда прекалено добре. 2 на 0, аре да видим сега Анди какво ще направи. Дали някой ще успее да остане неоткрит в тая игра на криеници? Ако Анди ни открие и двамата, всички сме равни. Да, ако не успее някой от нас ще спечели. Така, 3, 2, 1. Айде да почваме да се криеме, Дани. Айде! Айде! Аз седя тук и чакам. Още не мога да повярвам как се бяхте скрили под къщата. Я да видим това място тук дали не е яко. Брат, виж ме къде се скрих на най-тъпото място. Хора, не намирам никакво свестно място за криене. Я е тук. Хора, тук е интересно. Хора, аз се скрих. Нямам представа, аз се скрия, остава много малко време. Човек, моето място мисля, че е брутално. Не, остават 20 секунди, аз не съм се скрил, Дани. Аз съм се скрил. Изтече времето, тръгвай. Така. Хора, ето ме мене. Леле, Анди го виждам. Виждам го. Дали ще ме открият? Какво? Така, -1. Какво? Как? Ма ти, как ме видя веднага, бе? Бях ходен, че си там. Анди, ти ми видя неймтага, нали? Не съм ти видял на имтага. Не, бе, наистина, просто помислиш, че си там. Аз нямам представа, Анди, къде е. Охо! Виждам едно хубаво конче до китайската къщичка. Конче? Аз още не мога да повярвам, че Анди ме откри за 2 секунди. Аз виждам Анди. Как не ме видя, бе, Анди? What? Къде ти бе, брат? То моето място е изключително малумно, то даже не е място, честно казано. Анди, ях на коня. Ях на коня! Не. Ой, каква е така? Анди, не е честно на кон, бе! Махай се от коня, така по-бързо се движиш, какво е това? Що бе, той използва неща от света. Има право, даже виж, там има статуя на човек на кон, на рицар на кон. Абсолютно. Аз се очудвам, че не ме видяхте, наистина. Той значи е на някакво уж очевидно място. Моето дори не е място. Той може би се е скрил просто в някакво ъгълче някъде, разбираш ли? Дори не знам. Ето за мълчане, знаеш ли как да отговори. Колко време остава, Дани, до победата ми? 5 минути и 40. Мале!
Анди, трябва да намериш Криси на всяка цена, защото иначе ще спечели. Криси вече ще спечели във всяка една крайница, това не е нормално. Ма той винаги ни бие на всичко, брат. Ама къде е то Криси, бе, брат? Ма аз съм почти си... О, what? Брат, аз просто влезнах в кюфтето и ме убиха 50 зомбита и 60 скелета, брат. Абе, то Криси, бе. 4 минути ти остават, Криси. Ле, разбира се направо. Стресът. Криси, бе, хора. Стресът просто. Не! Ми давай, търси. Гати то човек, къде се е каширал, бе? Никаква идея, брат. После ще видиш рекординга ми и не знам просто как ме пропусна, Мале разбираш? хора, Къде е то Криси, бе? Абе, да не е някъде. аз всъщност няма да коментирам. Да, не дей нищо да коментираш, просто защото така не е честно. Да, бе, да. Брат, къде? Колко време остава, Дани? Остава минута и 9 секунди. 17 секунди до края и Криси пак ще спечели, брат! Това не е възможно, братле. 8, 7, 6, 5, 4, 4, 3, 2, Не, 1, край! Къде? Не. Чакай да се телепортна при Криси. Анди, махни го това тъпо време, бе, брат. Криси се беше скрил до... What? Масто, може го проверих! Аз заобиколих 4 пъти докато беше тук. Ти идваш от едната страна, обръщаш се и аз минавам от другата. И Криси е победител и в днешната криеница. Инстаграм ме последвайте заради тази победа, заслужава си, разбирате ли? Ай, чао! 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 А сега още не се чуих какво да гледаш и гледай новото видео в Andy Plays Games, в което оцеляваме Санди и Крис в Майнкрафт. Започнахме поредица наш сървър и ще има много епизоди, така че гледай епизод 1 още сега, кликни на видеото.